това нещо. Нали? Пура и уиски. Пура и уиски? Да. А що пурата не е в пепелник? Пурата е в пепелник. Не е а е извън. Добре, не искам да водим спор за това къде е пурата. Ви предлагам да си кажете това, за което сте дошли. А къде е местото на пурата? Една пура не трябва ли да се сложи в Господин Корлеоне, пепелника? ще разберете къде е местото на пурата, след като завърши предаването. Имам страхотни идеи, които ще изпълня със съдържание. Като ви гледам как се държите от самото начало на предаването, господин Корлеоне. Ако е за след предаването, предпочитам пурета. Между другото, има едни дебели пури, които приличат на торпедо, които също са много интересни. Не знам какво мислите за тях. Мисля да откажа цигарите. Много правилен ход. Добро решение. Съгласен съм с вас, ако обичате... Вие пушили сте на времето? Да, пушил съм цигари, цигарки, такива неща. И цигарки? И цигарки, да. И съм ги отказал в интерес на здравето. На шоуто? Моля? В интерес на шоуто? И в интерес на шоуто, разбира се. Но не искам да говоря за себе си. Вие как сте и защо сте дошли днес? Защо да не говорим за вас? Вие сте една емблематична личност в шоу-бизнеса. Господин Корлеоне, заповядайте. Да, благодаря. Чувствайте се като у дома си и кажете това, което искате да кажете. И на мен ще ви бъде... Колко? Моля? Много хубаво диванче. Да, специално съм го поръчал за шоуто. Специално от изкуствена кожа, защото съм любител на животните. Това е от кожа на изкуствен... В смисъл от изкуствено животно. Кожа от изкуствен... Много бе, да не е от слон. От изкуствен материал, щях да кажа. Да, заповядайте, наистина. Идете на центъра на студиото. На събитията. Моля? Не искам да съм извън центъра. Не ще отида. Да, давайте, заповядайте. Стар човек съм, господин Трифонов. Да. Бях от тук. Това е дъщеря ми, където се смее така хубаво. Това е вашата дъщеря, която смее там? Да. Може да я покажете, аз не я познавам. Може да я покажете, да... Искам да видя наистина коя ви е дъщеря, от толкова време искам да се запозная с нея. Ето я. Да, това е дъщеря ви. Да, как се казва? Така. Как? Не се казва, моля, как се казва? Диана Младенова. Заповядайте, елате тук. Елате и да... Това ми е внучката. Това кой е? Това ми е внучката. Кой е това? Внучката. Внучката е това? Да. Седнете при нея, сигурно си отивате. Аз съм дядо. Ви дядо сте, той ви личи. Айде, господин Корлеоне, елате тук, да... Знаеш как се казва? Не. Ласка. Това там ми е първи братовчет. Добре, да не говорим. Вие започнахте цялото ви семейство тук, като Делян Добрев. Той ми е тук, он ми е тук, леля ми, зълва ми, войчо ми. Много ми е приятно. Това е вашия братовчет. Да. Знаеш ли как се казва? Как се казва? Иван Татарски. Добре, елате те. Цялата ви фамилия дошла тук. Бучи още ли е тук, бе? Добре, елате тук и ми оставете оператора. Бучи още ли е тук? Бучи е тук, да. Горкия. Да. Това е Бучи, оператора ви, да. Бонжурно. Тути бамбини. Бабанки. Бабини. Аз съм Дон Корлеоне. Италианския мафиот от модерно преградие. С моите хора сме рекетьори от висок калибър. Обаче и ние треперим. И то не от кого да е, а от по-големи рекетьори, които се завръщат сега, през студената и мрачна есен.
И това са рекетьорите от Топлофикация. По този повод, миналата седмица, Дом Малкия Сенчо организира събрание на входа в Люлин и вика, трябва да вземем превентивни мерки за сметките на Топлофикация. Аз викам, единствената превентивна мярка срещу тия е да се помолим. Искам да има напрежение. Лошо ми е, Венко! Дай напрежение! Дай, Цецо! Дай! Какво правиш, бе? Моля? Защо? Ти мислиш, че като ме имитираш? Не, господин Мислиш, че Симонов. като ме имитираш? Аз съм актьор, Това е Али много Реза. забавно ли? А? Не. Забавен си много. Не, понеже съм актьор, искам да има напрежение като Али Реза, да има акценти. Чакай! Дай! Добре. Между другото, за да има реакции, трябва да те виждат. Те като не те виждат, как да спрат? Стани от пода, Тебе бе. не те виждат, но имат реакции. Трябва да подчертая инфаркт. Не се подигравай с мен, стани. Ще стана, но Стани, не бе! мога. Моля? Не мога. Абе, не можеш. Може би съм получил микро. И откъде знаеш? Айде, ставай. Ставай. Не се лови за камерата, бе! Дигай! Дигай! Ела тук! Ще я щупиш! Си купиш това! Синко! Ела седи тук, айде, ела седни, ела. Не знаех, че работиш тука. Това не е синът ти, това е Евгений Парцалев, ела седи. Толкова ли си изпаднал? Ела седи тук. Имате ли валидол? Това са моите приятелки, не се разправай с тях. Имам нужда от лекар. Не можеш. Моля ти се. И вие ли сте лекар? Да. Искам преди да умра. Дишане уста в уста. Али Реза, ела ще ти направя дишане уста в уста. Ела. Не, Ела при мен. не. Аз ти окажа първа помощ. Дишане уста в уста мога много добре. Ела. Може ли да ми помогнете? Ела, бе! Там само ме заведете. Аз сам ще се справя. Я го оставете този мръсник. Не! Ела тук, бе! Падам! Падай, оставете го падне. Падни! Оставете го падне, бе! Оставете го, седнете, вие сте на гости. Ела тук, бе! Не ми говори на бе, Ела седни тук. защото съм по-стар. Къде?
Айде, ела. Страх ме е при тебе. Ела, ще ти правя дишане уста в уста. Не дей. Искам пукция. Ела си ми тук, ела. Моля те, дръж се нормално с старите хора. Махни си ръката преди да седна. Моля те. Ела, айде. Не искам. Ето, няма е. Скрийте камерите. Ще седна с приплъзване, господин. Нали? Ето, сега ще се съживиш. Вече си жив. Ти помагам, Али Реза. Още съм стискам. Ай. Господин Трифонов. Да? Съсипаха ме. Кой? Огорчиха ме. Кой? Трай малко и ще разбереш. Окей. Не ми стига... извинявай. Не ми стига, че дъщеря ми е шевлива. А и синът ми се оказа шевлив. Айде, бе. Добре е така. Айде, говори си. Ужас за шевливия ми син. Що? Най-лошото, което може да се случи на един баща, Кое е? синът му да се окаже гей. Ще се ядосвам ли или няма? Кажи ми. Чалгари, Кажи ми, ще се ядосвам ли или няма? защо се ядосваш, бе, чалгар? Чалгарите са рендета, те не се ядосват. Какво правите, бе? Затова ли си дошъл да ме обиждаш? Ми викаш чалгар. Защото те обиждам. И що ми мъч? Знаеш какво правих аз тия 3 дни? Нямам представа. 3 дни поред бях на концерт-спектакъл Има такъв народ. Васко, кръпката на трите моя дни. спектакъл. Да, И какво правиш пъти на моя спектакъл? страдам. Защо, бе, Васко? Ние, великите блуз музиканти, изкупуваме греховете си, като ходим на концерти на слави. Аз имам много грехове, затова ходих 3 пъти. Но в крайна сметка свърши и то гърч. Чак сега разбрах какво означава концерт-спектакъл. Какво? Това е концерт, който започва чак след като свърши спектакъла. Не е ли така? Не е ли така, кажи ми. Първо спектакъл, после концерт. За какво си служил тиренце, не знам. Трябваше да кажеш концерт след спектакъл. Концерт-спектакъл. Знаете ли каква е разликата между концерт и концерт-спектакъл? Кажи, е разлика? Чичо Али. Че едните са седнали. Венко! Значи, по време на концерта, след спектакъла, снимах с телефона си и предавах онлайн до всички фенове на Подуене Блуз Бенд. Те са двама, Дидо и Тони. Пичове, Слави, кажи ми, каква беше тази песен «Бог с нами», бе? Това е песен, която е написана от Евгений Димитров. Тя е един много специален момент, в който, тъй като в православната музика няма място за инструменти, там се пее само с гласове, тя е направена, има орган вътре в нея. Тя е един такъв експеримент, Бог с нами. Не, това е светотатство. Чай Само сега. аз имам право да пея за Бог. Що пак само ти? Защото го познавам лично. Той живее в Драгалевци и се казва Иван Костов.
да се свети името му, да пребъдат имотите му. Алилуя! Ама ние сме пеели вътре. Чака, бе, зад те. На теб взех ли ти думата? Взех ти думата. Моля? Но трябва да ти призная, Слави, Да? честно, с ръка на сърцето, в спектакъла имаше и хубави моменти. Какво значи и хубави моменти? Малко, но имаше. И какво значи има и хубави моменти? Значи наблюдавах внимателно музикантите. И трябва да ти кажа, че най-големият професионалист кукубент е професор Илия Илиев. Защо? Защото преди всяко фолклорно парче топи мунштука на кларинета си в шарена сол. Професионалист! А от танцорите най-добър беше Кристиан Илиев. Това е номер едно. Това е верно. Истински бугимен. Слави, сега с Чичо Али искаме да направим едно музикално състезание. Не искам да се... Не, ще направим. Моля ти се. По класически произведения. Специално подбрани класически пиеси на две ръце и две дайрета. Като Годжи ще задава правилата на състезанието. Давай, Годжи. Айде, Васко, първо Грик, дай Грик. Моцарт! Брамс. Шоу! Петко! Дай буги-уги! Виж как се чувства човека след 50. Хареса ли ти, Слави? Значи... Последната пиеса беше класическа пиеса на големия композитор Иво Моллов "Гугутката". За да има и нещо българско. Да ти кажа, Слави, наскоро бях заспал. Някои казват, че съм бил пиян. Не, просто бях много уморен. И заспах в парка. Къде? В един парк съм заспал. Парка си заспал? Да. И по едно време някакви хора с гащеризони ме събудиха и ми викат: "Къв си ти, бе?" Викам: "Аз съм кучето на крайния квартал." Не, да, това е твоя песен. Еми да, ама не беше добра идея, защото сега съм обезпаразитен и кастриран. Лоша работа. Остаряхме. Да, лошо е. Вече почнах да си губя ума. И? И затова ще сменя името на групата. Вместо Подуене Блуз Бенд. Как? Подуене Блуз Демент. Между другото, миналата седмица се видях с моя приятел Фънки. Фънки? Да. Какво прави той? Много яде този човек, бе. Да, така е, пълничето. Това е, веднъж цял ден не яде, Айде, бе. което си беше цяло чудо. И на този ден му викат Фънки Миракъл. Аз го подозирам, Фънки, Що? че той и Милена Славова са изяли барабаниста ми. Не знам. Нямам доказателства. Между другото, когато нямате концерти, Слави, аз гледам шоуто всяка вечер. Защо? За да страдам. Ти страдаш ли? Да. И най-много ми харесва момента, когато по време на рекламите този рунтавия сценарист отива при Слави и му говори нещо. Това всъщност ме вдъхнови да напиша песента "Храстът казал на дървото".
Уважаеми зрители, както е казал Еклесиаст, който трупа мъдрост, трупа печал. Сега аз не го знам кой е той Еклесиаст, но мисля, че не е прав. Аз трупам мъдрост и съм щастлив, защото я раздавам. И ви я давам на вас. Събота и неделя, уважаеми зрители, аз трупам мъдрост и дойде ли понеделник, раздавам. Понякога нямам възможност понеделник да раздавам, но това е по независещи от мен причини. Но в този понеделник имам възможност, може би, евентуално, затова се записвайте, защото и днес най-вероятно ще е така. И така мъдрост. Актьорите! Краци Радко, Мариан Бачев, Тодор Бачанов, Иво Сиромахов! Казах ли четирима? Добър вечер! Нали казах четирима, вие сте трима. Виждам Васко... И пищака 4. Не, пищака 4. Аз казах... Къде са ти пищака? Не. Значи не искам... Кой ще казва това пищак? Не искам да говорим за пищака. Казах 4 актьори, а не 3 един пищак. Да, аз какво съм виновен, като си казал 4 и сега искаш да се измъкнеш, като сме 3. Не, аз искам да попитам къде е четвъртия. Не мога да разбера. Защо вие сте 3 актьори, а не сте 4? Това искам да попитам. Аз не отговарям за това нещо. Аз плащам за 4 актьори, не за 3. Нали, добре, питай на това, който плащаш. Къде е четвъртия актьор? Къде е четвъртия? На кой плащаш? Чакаш и кой плащаш? Чакай, ти ли идваш... На кой плащаш? Аз... Плащаш ли? На всички плащам. На всички. Между другото, пратай го да почеше коня. В клисура. Да почеше коня. Знаеш? Нали, сега с тези елементарни шегички първосигнални... ти ме питаш къде е? Нали ти отговарям пишевски, поне съм пичага и ти си пиш. Искаш да ми кажеш, че моят четвърти актьор е в клисура? Да. И го пратих в клисура... Защо е в клисура? За да ми почеше коня. Това са... Пратих го в клисура да ми почеше... Това са тъпотии. Кой? Не разбираш, тъпотии са. Ти ме питаш какво направих? Аз пичевски ти отговарям къде е. Сега ще дойде. Значи аз искам да... Аз сгреших, като обявих 4 актьори. Не, ти не си сгрешил. А какво е станало? Може би аз съм сгрешил, че съм го изпратил в клисура. Ако го бех пратил в Харлец, кой ще е? Ти искаш да кажеш, че той е в клисура и е щял да бъде в Харлет. Трябваше да го пратя в Харлец. Я излез там. Излизаме на... Излез там. Абсолютно. Излез там и искам да започнеш професионално. Професионал пичевски. Професионално не знам какво е. Не сте пичаги. Не, искаш ли да ме погледнеш в очите? Искам. Погледни ме. Сложи очилата. Сега по-добре ли ти, ако сложи очилата? Ай, браво. Приличаш на коня ми чочо. Искам да разбереш, че това е професионална... Кажи същество. Същество? Да. Какъв е проблема, като кажа същество? Ако до всяко едно същество застане поне още едно, тогава ще почне такъв живот, че само си казвам защо? Дано, не защо. Знам, бе. Дано. Ама по-интересно кое? Защо? Дано. Дано. До всяко едно същество трябва да застане още едно. Защо? Дано. Ей, ти си отпред. Много хубави очила. Made in China. Браво. Кой каза Made in China? Тук не пише ли Made in China? Не. Не, ама да. Не. Не се вижда, то е ситно. Излез там отпред и започвай веднага да си много забавен. Искам да видя този, който отговаря за актьорите, почеше ли коня? Ти кой си, че ще викаш кой? Аз съм Джо Бързия, пичага. Давай тогава, айде Джо Бързия. А ти си също си пичага. Мислиш ли? Абсолютно същество. Да. Добър вечер на всички същества. Чакай ни от...
Каква? От половин час вече си говорим и ти се сещаш да кажеш добър вечер. Да, от уважение към публиката. Давай по Защото, същество. господин Трифонов, за нас публиката е важна. Давай, това е вярно. Трябва с уважение Това е и вярно. поклон. Не, тя не е важна, тя е най-важна, разбираш ли? И не се прави на лвот. Като е важна, трябва да ни се поклоним. Така е. Престани, бе! Защото е важно. А вие защо не се поклонихте? Добре, аз се поклоних, вие защо не се поклонихте Давай на публиката? по същество. Давай. Добре. По същество. Добре, същество. Същество, давай по същество. Добре, Видя ли чакай. Дженга? Видя ли каква Моля. смешка? Видя ли каква Голяма смешка? смешка. Чакай, чакай, чукаре, джагане, джугаре, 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 джугаре. Джагане, джугаре, джагане, джугаре. Джагане, джагане, джагане. Джагане, джугаре, джагане, Престани, джугаре. бе! Защо? Не е го. Джагане, не. джугаре, джагане, джугаре, джуч. Заради такива като... Няма джуч. За Джагане, такива... джугаре, джагане, джугаре, джуч. За такива като тебе ми викат на мен чалгар. Защо? Аз съм завършил консерватория. Разбираш ли? Израснал съм с Моцарт, Брамс. Те са ученици ли си? Ти си израснал с Моцарт. Просто... Бетовен беше ли вашето училище? Просто съм... Кои бяхте вашия клас? Само талантливи сте били. Бетовен, Моцарт, Просто Сальери беше ли? Сальери. Не, просто съм израснал с тяхното творчество, бе. А ти... То аз съм израснал в Харлец. Ти знаеш... И се гордея с това. Добре, давай! Да, няма ли да се поклониш на публиката? Добър вечер, уважаеми... Стига трети път добър вечер! От уважение към хората. Вечер, уважаеми зрители. Аз съм страшилището на дивия северозапад. Джо Бързия. Става се по А това е мой роднина. Виж го с белия мустак. Верно. А? Я отиди да почешеш си, господин Трифонов. Няма музда да ме чеше никой. Окей. Аз ли си чеше? Тихо, тихо, че Васко трътката е тук. Кой? Васко трътката. Чалгар, Да престане да се с тия неща. мачкам ли те, а? Мачкаш ме много и наистина ми е много трудно, така като ме мачкаш и ми е Знаеш много... как ми викат от Как? време на време? Как? Така като удара 20 на бири. Как? Викат ми кучето на крайния квартал. Айде, бе. Какво става с тебе, Чалгар? Мачкат ли те? Мачкат те? Мачкат ме от всекъде, да. Направо ме кеф, смачкаха, да, кеф. но- Чух, че пролетното лого на BTV било подготви се да бъдеш впечатлен. Да? Не само се впечатлих, направо се изкефих, като ви спряха шоуто в понеделник. И що па се кефиш сега? Това не е Чалгари нещастни. Разцепих се от кеф. Между другото всички се радвахме. Така е. И ти ли, бе? Аз знам много. Ако те свалят напълно от ефир, всички чалгари ще ги боли като буги барабата на Кола Маска. Ще ги боли, ще плачат, ще търсят майка си. Ще ги боли, ще плачат, ще търсят майка си. За баланс ще кажа, че аз не мразя всички чалгари. А кого обичаш? Има и симпатяги. Кого обичаш, кажи? И веднъж като пях моя хит "Кучето на крайния квартал", Това е голям песен, между другото. жестока, и при мен дойде Ани Хуанг. Ани Хуанг. Да, и вика, ще те изям, бе, куче. Ани! А коята е Ани Хуанг? Талет ми каза, ще те изям, бе, куче. Казват ми в ухото на Люси Ларионов гаджето. И какво от това като Примерно. е Люси? Да. Имат някаква традиция, ядат кучета. И като е виетнамка, добре, ма защо тя? А тя пее чао. Не знам какво пее. Да. А фолк Казах го липсва за от баланс. Виетнам. Да, добре, окей. Много си балансиран, Знаеш много ме какъв кефиш. шантав сън имах с нощи? Шанфастък? Шантав сън. Викам какъв шанфастък си има. Шантав сън. Разбрахте. Сънувах, че отново свиря на китара в един подлез. И така малко се сдухах, обаче после много се изкефих, защото в съня ми видях как в другия подлез, в другия край на подлеза, Чалгаря Трифонов си водеше шоуто, а балерините продаваха коприва, лапът и киселец върху едни кашончета. Е така. Кеф! Това те кефи. Мачкам ли ви, мачкам ви. Направо ни смачка.
Значи, като прочетох във вторник сутринта, че са спрели шоуто на Слави, Бре, престани сега за това. направо така се изкефих. Викам, супер, най-после се е върнал Иван Костов на власт. Така си помислих и викам, с Богдана Карадлочева пак сме номер 1. После... А той Обаче- затова ли пее днес, ако всяко добро същество? Еми да. А, Обаче после разбрах, че всички десни партии са извън парламента и сега ще ли да се обединяват в нова партия. коя бе? Града България. Аре, Града сега, България, да. нали, да не съм толкова груб с тая Слави. И за баланс ще кажа, че все пак има нещо хубаво в тебе. Което? Моторът ти. Кой е мотор? То къде го караше преди? Е, Аз съм те виждал с него да бучиш, да бръмчиш. Това ми харесва. В тебе казах го за баланс. А от Куко Бенд най-много харесвам Венко. Що? Не заради косата или барабаните, защото заби Невена Цонева. Евала, брат! Евала! Така бе! Няма да ходи с някакви чулгари. Трябва да го спра това предаване. Аз ще го спра. Между другото, Аз трябва да го спра. Няма като нужда стана някой друг. дума за това чулгарско шоу, Аз ми трябва да го хрумна, спра. че напоследък сексуалният ми живот е като промо на шоуто на Слави. Ма не... Що? Вчера забих една мадама, пих 10 бири, метнах я на спалната, викам ще скъсам, след това погледнах и казах евентуално. Не е много весело. Еми не се знае нищо. От любовта черпа идея аз за култовите си парчета. Преди много години, да ти кажа пак, бех забил една металка. Решихме да правим. Ма не искам за Така това отиваме у металката и се съблякахме голи. Чисто. Дивидюс! И? Погледахме се и така се роди текста на песента за храста и дървото. Храстът казал на дървото. Там ли дойде това? Да, с металката. Винаги ми е било Всичко е любопитно. по действителен случай. Да, много любопитно. Трябва да ти кажа, че с моята жена много се обичаме и много се... Калисфера, Слави! Евала, рититити. Ей, това е, Слави, балансирано сиритаки. Разбираш Какво е ли? това? Балансирано сиритаки. Браво. Това Викам е... си, миналия път нещо ни си балансирал както трябва. Да. И така си полъци малко. Евала. Скъпи приятели, българи и гърци, аз съм Алексис Ципрас и съм дошъл тук за български паспорт. Ти пък сега за български паспорт. Еми, има си... Чакай бе, ти си Гърция, вие сте член на Европейския съюз, ти си имаш паспорт. Така е, Слави, така е. Сега не знам дали разбра, ама много гръцки фирми се регистрираха в България. Сега ще говорим малко по икономика. Ти нали разбираш от бизнес? Не, аз съм един шоумен чалгар и нищо не разбирам от бизнес. От пари разбираш ли? Не знам, хубаво е да има... Разбираш. Веднага като няма някой, кой плаща, разбираш от пари. Значи, много гърци, да ти обясня сега, много гърци искаме да станем българи по паспорт, за да пестим пари от данъци. Вместо да плащаме 50% данък в Гърция, ставаме българи и така ще плащаме само 10%. Евала, ла-ла-ла. Пимено, защо ни помагаш? Защо ни хващаш една октава отгоре? Добре, няма нищо, добре. Скъпи приятели, говорих си с министъра на финансите и той ми вика: Алексис, ти подкрепиш ли гръцките фирми да си пререгистрират в България? Продължавам на икономическа тема. Браво. Нали? Не може само... Трябва и малко така. Аз му викам: разбира се, даже мисля направо да прехвърля цяла Гърция на някой неграмотен български циганин, защото така или иначе вече фалирахме. Чакай си, ритнах тук и си трябва ремонт. Хареса ли ти моето балансирано сиритаки, Слави? Веднъж така, веднъж така, така на земята и направо скачаш. Супер! Сега, много е хубаво да си българин. Аз съм българ, си убийцам. Чакай, ти си грък. Ти си грък. Ами, казаха ми, първо това трябва да научи и ти дават веднага паспорт. Едни македонци ми го казаха, Слави. Айде бе. Да, едни македонци викат. Ма при тях е логично и да го казват, да не го казват, че си българи. Ти като Божидар Димитров говориш,
Така е, Слави, така е. И аз си го мисля, ма става малко небалансирано, ако почнем тая тема. Да. Така, Елена Папаризо, гледай сега как се кацам от тема в тема. Моя приятел. Знам, аз знам. Опа. Не, другото. Опа е друго. Why? Нали това? Да. Are you gonna еди какво си? Не. Това е на английски, не знаем сега. Значи, Елена Папаризо, която много обича България, ми вика: браво, Евала, разбрах, че си започнал да ходиш на уроци при Рейди Бризуела. Викам ми точно така. Не, че искам да се занимавам с музика, ама чух, че ако си перкусионист в България, много по-бързо взимаш гражданство, а? Да. Барба, Яни, ла ела, ла. Сега, като споменах Елена Папаризо, покрай сегашната напечена страшна ситуация в Гърция, се чувствам точно като Елена Папаризо, когато пее с тебе, Слави. Защо? Ей, така се чувствам. Какъв е проблем? Прецакан и безпомощен да оправя нещата. Сида и само лай. Какво стана, не знам. Уважаеми зрители, ще видим само... Чакай! Какво? За пари ли става въпрос? Само ми кажи сега. За реклами става въпрос. Значи, разбира се, кажи си го. Кратка историка, 2 минути. Ама чакай, човека пари са реклами. Не дай така. Едно момиче Чакай, я отива да си купи краставици. Ела. И пита продавача: хубави ли са краставиците? А той казва: отзад е пробната, ако искаш ги пробвай. Уважаеми зрители, ще видим след рекламите. Позови меня тихо по имени, ключевой водой напои меня. Отзовется ли сердце безбрежное, несказанное, глупое, нежное? Снова в сумерки входят бессонные, снова застят мне стекла оконные. Там кивают все и смородина. Позови меня, тихая родина, позови меня на закате дня. Позови меня, грусть печаль моя, позови меня на закате дня. Позови меня, грусть печаль моя, позови меня. Знаю, сбудется наше свидание, затянуло с тобой расставание. Синий месяц за городом прячется, не тоскуете мне и не плачете. Колокольчик ли дальние ехали, только мимо с тобой мы проехали. Напоили кругом накопители, даже толком дороги не видели. Позови меня на закате дня. Позови меня, грусть печаль моя, позови меня, позови меня на закате дня.